Ей, деца! Махайте на камерата! Здрасти! Има мравки на масата. Мравки на масата? Да, идвай. Айде, махай мравка умрява. Айде, ще ме снима. Здравейте! Здрасти, Сашко! Ето друга детска маса. Ето така, Ваня. Здравей! Брат, мани тази масичка малко. Ма дай сянката. Ма ти играчка не взеха. Записваш ли? Направо се сварявам пак. Имам чудовище. Какво чудовище? Стоп. Стоп. Ай, стига стъпата. Смисъл повече.